това, дърветата още нямат листа. Но въпреки това всичко оживява. В природата има сезони Пролет, лято, есен, зима. и всеки сезон е различен. Но всеки сезон е нужен. Пролета започва нещо ново. Лятото дава плод. Есента събира, Зимата дава почивка. но хората, Не обичаме зимата. когато сме уморени, когато ни е трудно, мислим, че нещо не е наред. А това може би е сезон. И той ще мине. Както минава зимата. И пак ще дойде. Пролет! Ти в кой сезон си сега?